Добре, докъде да вкара монета? Ето, Дело се на славите. добре, да не е достоверно. Нали знаеш приказката на крив кой, брат, кой мога? Крива и... Не знае, виж колко ти е на Теста само дело се да тестваме. Това трябва да прокупа канала до там да иде. Тестване са. Да. Защото му се сенсувал, не можахме да разбереме каква е машината. Трябва да махнем. И дошъл там някакъв. Я качи малко по-нагоре. Казват, те свали ги. Пробвайте пирата. Стоеве с католе. Ама зарите или така? Да, мини сега. Зарита няма значение. Те ще фане толкова. А? Това е мисия невъзможна. 25 дълбочината. 25. Никой не взеха една рулетка да види. Ето е рулетката. 25 чува ли? Я чува на 25 долу дай. Колко това е? 37. Много е това, много. Ел господин Мершев на 37. Ти ми кажеш да я на 35 е сложи. Рулетката е голяма. Тя така, земята мога да хване 40, така като изкопано, сложи и за обаче сложи на джоб. Те на мен. 24 в това Не, да вира малко само колко. в тази почва до към... Искам да вира на колко. 10 сантиметри влиза е това навътре. Ето тук апарат. Вашна е пациента. Чакай, не е това. Не е апарат. Не е в мен. Колко е апарат? Не е в мен апарат, не знам. Е при него. Хайде. Много навътре искате. Няма че. Е, това машината! Е, сега ще я махнем. Гледай. Давай. Палеца в позиция... Дай назад, дай назад. Браво. Пъхни монетата, пъхни В монетата. момента пак за да празната дупка. Пъхни монетата. Без да го да Дай. Има. Има ли? Има. Я махай монета сега. Ямаш ли монета? Я махни ти това път, че аз те измори. Как се е буднала? Кой беше рулет? Не знам. Ще разиграем на търк. Ама си личи апарата, виж, пам, като даде. Пробвай си, може. Я ви сега как е дава монета. Бам. Чуваш ли? Ако си професионалист, си тавариш. Не, хвати го млечка, като ударя земята го ударя. Виж. Виж. Няма нищо. Ема ти стигаш 4 пръста нагоре. Я дай. Я без да пипам, виж. Виж. Няма нищо. Това е чувствително трудно е. Виж, не. Виж. А на това камък Няма сигнал. няма да мога да си фронтираш апарата. Е на това камък. Няма ли чуват нищо нашите по това камък. Даже не е докосвам до земята. Да, ама дай на мен. Копчета няма да бачиш. Не съм ги бърал. Аз магнит ли имам, бе, човек? Ти като ми не снимаш. Аз не го пипам. Това ли го това? Добре, аз нищо не го пипам, само... Той виж как я прави. Той е по-така... Трябва да равно. Имаме задигане на... Задига, дай. Първа стъпка е техника търкане. Цвят. Без загодиване. Ще пробваш на камък да ти сложи апарат под камък. Я му сложи там апарата под камък само. Няма да го хване. Да.
най-хубавото трябва сега, като е наравно, да дава най-дълбоко. Дай му под камъка да видя апарата и да Добре, сложи го. Няма да го пани изобщо. Дай го, ама няма да го чуи под камъка. Под топ камък просто... Свири камъка. Не е настроен, не е грундирано по камък. няма никой. Виж сега. Желязо. Ей, махаме апарата. Даваш наръчно. И го пее като... Това е метал, това е руда, как няма да го пее? Грундираш си го по камъка и на общ режим не го свири и дискриминатора е на 0. Това е много коварен камък. Дискриминатора е на 0 и на общ режим. Сложи му. Няма да е функция. Не, абсурд. Запишва яко. Дай него е Ма не е пара. само така, така няма да го А, отгоре ще го фане, бе. Така няма да го фане. Така ще го пропука. Ама под камъка няма да го фане. И върху камъка пак ще го фане. Чакай Я малко върху сега. камъка го Дай сложи. под колата, ево тук сложи. Я сложи под колата отсам. Къде? Я сложи уния там, къде беше и под А, колата. това е. Не, дай му унията отдолу там, къде беше. Дай. Така се държи на това, се държи на това, а не на земята. Това е на общ режим, бе. Това е на общ режим, бе. Ето и малко да подъгъл, да. Унията не чува. Няма да чуи, бе. Желязото няма да го пани. Няма апарат, който да го чуи. Само е трака може да го пани. Вие сте разбили работите като Дай да ми... Дай на 20 метра. Чакай, имаш камери човека, да покажеш човека. Нека си направи настройки. В интернет и казва много купаша шурите. Фашината е много настоява. Много надълбоко, много надълбоко. Това е реклама. Да не варя голямата сонда. Мога да не това е срапката на бро. Има, ама няма пръчка да има. Ще мога с ръката. Малите с пръчка. Играчка. Това е добре, хайде. Дава, сяде. И ще си го още. Сега ще оправи. Чекай, не. версия 3. Има нещо. Кривината сега 6. Идеално. 6. Още леко трябва да изчисти. Няма това камък е като бара много. Няма да се справя. Не се може. Това никой да го копа този сигнал. Аз чак. После на моди Там къде са те? Ама на кале, като ириш на кале и като има катяйка. Няма По-големи късове. Там местно всичката е хиляди километра редки е камъни. Няма... И разходки се проектираш. Давай я за железо. Камъка пълен железо. Такъв силен кулон купаеш. Няма му сложи монета. Тя монета отдолу, бе. Искам да видя тук Сложи монета. По-добре е така. Сложи тази монета. Монетата не е ли долу? По-добре. Да сложимете този ключ. Това е голямо, бе. Не, моля ти се. Добре, така. няма значение. Още по-зле за тебе. Това е просто този сигнал няма копане, няма кой, всеки го подминава. Давай, камъка на бане, всички дай такова. Камъка не може. Само джипа. Камъка не може да го. Находки, стрил, динари, само така работят. Я пробвай там. Човек е инженер. Идват съждения. Яска, нали? Ти искаш. Някой мога да направи. Долу има пуснати машини. Си не изключил. Казвай, че те го вземат това пиене отдолу.
Друга машина. Вие сте абсолютна сбирщина и пасмина. Сега какво ще вари? Пирати. Те това е тухло. Тия под керамиката чуват всички. Брат, не ги камера, те да варя. Не е така. Ури на Карем, Кири, Тети тугла. Слага се пределно по големина малка монета, нали, която все още може да се пробие от някакъв апарат. И след това се прави паралелен тест да види кой има по-бърза и победна дискриминация. Това е положението. Вие какво искате да пробиете това с тия буклуци? Няма го пробиете. Кое трябва да пробием? Той няма машина да пробие камъка. Пулс индакшн те спасява, нищо друго. Става ние нищо не може да се направи. Дай тук един ме какво викаш да направим сега? А под керамиката да сложиш нещо. Значи, гледай са, ти си най-големия кокорбашия. Грундира си апарата спокойно. Нали? Тураме монета пределно малка, която мога да ловиш под тази. При ниво на дискриминация да се отвърля по кой и по-че. Не, ако мъничката, къде отиде? Една по-малка монета, трябва да се ловите с цепа, трябва да не е силна тухла. И е тънка, тухлата е тънка. Трябва малка монета, да речем от една стотинка. Да, една стотинка от 1999 година. Те са разплах някакво много гадна цена. Къде отиде в момента? Аз там да вземеш. Да, цял пликче. Къде? Да, ама и та ще я пробият почти всички. Я имаш малко по-малко. Имаше лоня на кария. Това е нормално, това е нормално. Пробирайте тук, пробирайте. Чакай да го Това е нормално. Няма стабилен. Не, лекичко превърти. Към носа си моя. Чак, стой. Искаш ли ти го да чакам, но времето лети. Къде бързаш? Не, гледай сега. Защото има много тестове. Тури го така хоризонтално на почва. Те така го тури вече. Те така. Аз сега вече ти ще въртиш, аз ще кимам тухлата. Трябва да я издрежеш. Връщай, дай леко на минус. Дай леко на минус апарат. Леко сега дави на плюс. Още, трябва да се изчисти. Изключена дискриминация обаче. Изключи дискриминация. Така.